нещо вън от държавата, тя ще ми хуя. И прокурорите, и съдята, и докторите, и полицаите, майка беше и това. Всичко изгледай са, тайна гампи вся. Да, и него, майка ти шипа, тя той едно, лора прегоха. Да, ще избор, това тя. Аз влизам в другата кола крадена. Аз тръгвам с краденото Ауди, ти тръгваш с другата с Шкодата, чуя? Добре. Ако нещо стане, не дай си Боже, с обатача, пали колата и... знаеш, не ме познаваш, не си ме возил. Добре. Ще те намерят. Ще ме намерят, да, това да не си ти, тапак. Ще ме намерят, ще ми ядат хуя. И дори да ме намерят, кой ще стане, бе? Кажи ми кой ще стане, бе? Кой ще стане? Ще стане, знаеш ко? Нищо няма стане. Умрели ти кучета. Ти не разбрали, че аз съм невинен, бе. Ей, гей! Ще стане. Най-много хуя ми да стане. Ма сега ще видиш кой ще стане за тях. Сега ще видиш прокурори, полицаи, но и гекста шит. Сега ще видиш как се убиват всякакъв вид длъжностни лица. Майка ви шиба! Убивай копеле, ти си Джими Италяно, ти убиваш дори и полицаи. Искам да ви кажа, че в момента карам крадена кола. Аз съм Джейсън Борд и the motherfucking house, nigga. Карам крадена кола. Искам още едно дело. Само че знаеш какво? Никой никога не ме хваща от кола. Да не говорим ако е крадена и ще се отговоря. След малко имам болест за перо. И с Европа приключиха Санчо, свободата Санчо на върха на Гопи. За моя меч, за моя хуй. Аз съм пост, си мисъл пуй. Не ни рото фъншуй. Няма да занимавам с тях лично. Аз съм пост, плащам и си заминаваш с лични проблеми. Пашол на хуя ми, блядь. Майка ми мръсна да и пак кучета перисани. Ще дам аз сега едни новини. Стоян Колев това, Стоян Колев онова. Стоян Колев сега ще му едете хуя. Разбираш ли? Сега като се изпукам в Бразилия и като почна да ме плащам, тук направо ще казвам, не знам какво ще правите, ей кучета умрели. Съм фрашкан с кеш, направо убийства всеки ден. Watch the news, I'm gonna make high the murder rate. Transporter is in the motherfucking house, nigga. Huh? You tripping, boy? Watch the goddamn GPS, boy. Huh? We good? How many kilometers we need to drive straight? Huh? Huh? Yeah? Show me with the hands, nigga. Huh? Yeah. Кариота ми звънят и ми викат копеле превъртяло, се си мислиш, ще откачен. Обаче ти направо не си бред. Еми откачен съм Спайдърмен скоч. Питам какво ще прави. Адвокат е дебело прасе. Прави тебе копеле на срама. Адвокат е сега ще връщаш пари, иначе дебеле ти къс може да протече, да знаеш. Педал. Да еба копелето ти, да еба ти прокурор ли, сега знаеш си прокурор. В момента в който полицията ме нарежда, ще ми викаш още 1500 евро. Той е бил взел 3500 евро до досъдебната фаза. Добре бе, принце. Ти чуеш ли бе? 7000 лева взел това копеле, дет нищо не е направил. Нищо не си направил, аз съм домашен арестант, бе. Гей! Ба педерата ти да еба. Аз ще оправя. Аз се ебаш мафията пътут. Аз влизам вън от държавата, тя ще ми хуя. И прокурорите, и съдята, и докторите, и полицаите, майка беше и това. Всичко изгледай са, тайна гампи вся. Да, ти си него, майка ти шипа, тя той едно, лора прегоха.
Да, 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 кръг, Бог,